купон е днес. Мюнхен, Истанбул, влакът ще е фул. Од Българија чак до Турција, нашето купе ще е олеле. Всеки бизнес предаде, на почивка се отдаде, дансинга бе в нашето купе. Командира на вагона беше грабнал микрофона и не искаше за миг да спре. Всеки бизнеса предаде, на почивка се отдаде, дансинга бе в нашето купе. Командира на вагона беше грабнал микрофона, всичко е в нашите ръце. Машинистите, парашутистите беха на глас. Ние сме тук при вас. Кой за чек, кой кеш, нека ходи пеш. Ориент експрес спира тука днес. Всеки бизнеса предаде, на почивка се отдаде, дансинга бе в нашето купе. Командира на вагона беше грабнал микрофона и не искаше за миг да спре. Всеки бизнеса предаде, на почивка се отдаде, дансинга бе в нашето купе. Командира на вагона беше грабнал микрофона, всичко е в нашите ръце. Всеки бизнеса предаде, на почивка се отдаде, дансинга бе в нашето купе. Командира на вагона беше грабнал микрофона и не искаше за миг да спре. Всеки бизнеса предаде, на почивка се отдаде, дансинга бе в нашето купе. Командира на вагона беше грабнал микрофона, всичко е в нашите ръце.